9 часа сутринта е, а ритъма на София сякаш се усеща като каданс. Може би защото една различна инициатива набира скорост. Сред обичайната градска суета се заражда човечност. Искаме да знаем, че помагаме, а не че просто афишираме някаква кауза. Двете основни неща, според мен, които са важни, това е да даряваш и да прощаваш. Защото доброто днес носи каска. Най-трудно е хората по момент, че трябва да си оправят първо техната къщичка, после там кучията му ударат на рамо. След това ще светне и улицата, след това и града. Начинът е да променим мисленето си. Да бъдем по-добри към тези до нас, да даряваме капка щастие. Ние сме намерили нашия личен смисъл и искаме да предадем това и на хората. Да разберат хората, че в крайна сметка не всичко е кариера, пари и подобни неща. Идеята за базара се роди във времето. Всеки моторист има нещо, което седи в гардероба и събира прах и не се ползва. Нашето желание е мотоекипировката да бъде по-достъпна за младите хора или за тези, които нямат такава, за да може да караме в един по-безопасен свят. Общо взето имаме наблюдение, че в чужбина много често се правят мотобазари, битаци. Решихме, че може да го направим това нещо, да го вплетеме с един хубав концерт, с една хубава кауза да помогнем на някой. Ние като цяло сме като едно голямо семейство. Характерното за всяко едно семейство е, че има общ поглед върху повечето неща. Или всеки един по-отделно прегърна идеята и то без да се замисли. Как да кажа, че ако не си помагаме взаимно, нали, няма бъдеще за никой. И както ние сме в такава ситуация, така всяко едно детенце би могло да бъде, или всеки един родител, като едно общество, с което си помагаме, мисля, че пътя ни ще бъде по-лек за всички. Ние сме социални същества, в крайна сметка, и това ни обединява в трудни моменти. Това е възможност да дадем шанс на едно детенце. Нищо повече и нищо по-малко. То заслужава като всеки друг човек да може да вижда, да може да ходи, да може да е пълноценен човек и част от обществото. За съжаление, наша държава много не обръща внимание на хората в такива нужди и трябва ние да се намесим. Това, че ровърсите намериха начин да осмислят една своя инициатива, да я облекат в стойност, с идеята, с каузата да се подкрепи
малкия готин пич, който има невероятно тежко изпитание. Емоционално, разбира се, че имаше емоционално. Самото запознанство с този млад мъж, Дими, с неговото семейство, с начина, по който гледат те на живота, много силно впечатление ми направи нещо, което таткото на Дими сподели, а то е, че след като той е при тях, значи там трябвало да бъде. Приели сме, че е дошъл при нас с тази цел, да преборим всичко. Дими е с синдрома на Уест, което не бях чувал до сега. Видях го. Това нещо, мисля, че доста тежко изпитание. То е тежко изпитание не само за малкия, а и за неговите родители. Предизвикателството е в такъв смисъл, че ние трябва да се стараем да не усеща той, че Дими има някакъв проблем, да го приема като равен, да се обгрижва за него. Паралелно с това за нас водиме два различни свята. Един път с Дими, един път с Мишо. И от това идва трудността, в къщи, която е. Но гледаме да се справяме с нея. Тоест, така да предоставяме ситуация, обстановка, състояние на Дими, така че Мишо да го приема като равен. За ровен с МС те ни намериха и то главно през Ники Кънчев. Точно тази кауза нашия приятел Симо, той ни направи контакт с Ники Кънчев, той пък ни направи контакт с бащата на детенцето. За Дими разбрах от моята много добра приятелка Христина Горицова, която е бивш състезател по баскетбол, но както знаете, бивши състезатели по баскетбол и мен като волейбол няма. Това са дами, които са много активни и сега се събират, сега играят. Хриси си има отбор, играят в аматьорската лига. Срещахме се на улицата и тя ми сподели, че те имат една супер готина баскетболна топка, която искат да дарят за Дарик благотворителен търг, който прави вече повече от 11 години. И да я продадем и средствата да отидат за детето на нейни познати. Той пое инициативата още в декември месец, там участвахме в негово радио предаване. Съответно, това как да кажа, като благодарствен жест, приятна изненада или изобщо вниманието, което е насочено към него с цел някаква помощ, и зарадва. Аз реших да помогна, защото това е част от мен. Общо взето ние много бягаме от това да се съберат пари, да се дадат на някакви институции, някакви неща, които парите потъват. Лошото е, че ние се бориме хората заедно. Тук трябва доста по-сериозна помощ, тя е на доста по-високо ниво. Но това е тема, която не бих искала да засягам. По-скоро от това, че ни се налага да запълваме дупки, които държавата отваря и не вижда. Силно се надявам, че Лазаров ден може да се окаже знамение и да има един символ, че всичко по-нататък ще се подреди по най-добрия начин, какъвто и да е той. Аз вярвам, че заедно можем всичко. Освен чест и достоинство, ние нямаме нищо, което да си занесеме. Ние не може да дадем нищо по-ценно от надежда. Един плаче за обувки, друг плаче за крака. Всяко нещо, което биха могли да помогнат, сме насреща. Дали там с някакви варианти на рехабилитации,
отношение към това заболяване нашето, въпреки че не са малко дечицата в нашия случай. Но липсата на информираност, на лечение в България, да кажем, защото това е ново заболяване, така се оказва. Не знам, пътя ще е труден, но трябва да си помагаме взаимно. Това е, което за мен е посланието. По принцип, хората на волната езда, мотористите, байкарите, всички, които са на две колела, са много свободни хора. Всички те искат да направят нещо за други. Те са постигнали личната си свобода. Те вече са свободни, но искат да помогнат и на още хора. С щастието ще дойде и чувството за свобода, когато знаеш, че това човече е малко вече е напълно зрял и здрав човек. Каузите като Дими и други деца осмислят живота на човек. Още веднъж да благодаря на всички приятели от Мотоклуб Paralovers, MC, трогвате ме момчета, поздрави на вас и на вашите семейства. Много ви благодаря, че ще помогнете на Дими. И едно голямо благодаря, нали, за всеки един, който протегне ръка за помощ. Всъщност, ние помагаме на тях, ама така изглежда отстрани. Те помагат на нас.